Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобея. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И още нещо преди да започнем е, че днес от 18.30 ще бъда нажив в стрим канала, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. О, аз играя. Това е готиния мап. Не знам кой е готиния мап. Не фантасмагори и такива глупости. Искам пара. Еми, на мен ми си играе. Влезе ли? На една черточка ми е отблизане. Дроп! Не! Хеликоптера! Къде го стави? Някъде под мен! Къде? Така, аз играя. Добре, някъде тук трябва да е дропа. Ето го! Не пипай! Само точки има. Демит, нямаше нито един скин. И душата ти, душице. Аз съм в голямата зал. Ами то и аз съм някъде на голямо. На здраве? Си. Аз съм в едно малко тунелче. И ще кажа Зак. Зак. Тук е доста... Зак? Къде си Лана синьото? Това всичко е синьо. Брат, джъмскернах се. О! Така, почваме нова игра и нищо не знам. И познай кой не е педо. Ой, защо се очудваш? Чей, бабата, тая лисица гадна. Човек, един хубав мап и аз няма да съм. Добре, аз се скрих на... Така. Къде си? Ето го, ами аз съм отчето. Отгоре на лабиринта. От кой лабиринт? Оранжевия. Педото е при мен. Мъртъв съм. Ще умра всеки момент. Ау. Майка ти мръсна, обърках път. Единственото място, което има задънена улица, там влязах. Браво, браво, браво. Оле, паднах. Чакай. А, някой мисля, че зад мен умря. Защото чух саунда оттам. Кво е това, бе? Брат, той има толкова счупени скинове, че аз не знам кое е педо и кое не е. Има ли някой насам? Ехо! Намери в туалетната, така. Това е добро място, защото той ако дойде от тук, ще му е малко трудно. А получи 1000 точки подарък. Благодаря, благодаря. Чакам дроп. Аз дропа го знам къде пада, така че, знаеш какво? Мога да се запътя директно към него. На дропа пада всеки път на различно място, ей. Еми даде, ама ако имам късмет, ще падне, ето... А, не всъщност, лад! Ох! Едото е, беше някъде по тунелите отдолу, да знаеш. Този ми изкара къла, чакайте. Минаваме тук, тук влизаме хора. В портала. Тук е цяла армия хора. Ето тук скочи, а така. Дропа... А, те си правят парти с педото. А... What? What? Искам да си ходя! Искам да си ходя! Сега, ако бях педо, директен ръж напред. Всички под ножа. Да, знам. Мръдни оттам! Брат! Дали не мога да мина? Тя се доближава твърде много, че се самоубият според мен. Да. Той е запушил пътя! Той ни е хварал в капан! А тя се самоубиват вече в него. Какво прави това? Защо ти чета така? Да, той има някакъв мега pay to win начин на ходене, не знам... А дали мога да го прескоча? Не. Те всички умряха. Трябва да удариш земята. Прескочих го! What? Добре. Той се завъртя с гръб. Няма, знаеш какво? Отивам да търся дропа. Има! Дропа някъде над тебе чух, че пада. Някъде над мен, някъде значи... На ето насам ще тръгнем. Не мога да по... Ето го! Има ли? 1000 точки само! Добре. Виж сам, можеш да не вземеш абсолютно нищо. Можех и да съм умрял, така е. 103 000 точки имам. Смятай. Ами нема лошо. И джиджи! Оцелях! И пак съм педи. Педо! Педи съм аз! Пидерунко! Между другото, педото... А, ти си педо! Леле! Или какво, не ме чукво, казах ли какво? Ми не. Да, знаех си. И двамата не се слушаме като говорим. Това ни е много характерно. Ей, не мога да застана. Тръгвам! Тръгвай! Ела да ме хванеш за... Баничката.
Виждам те! Виждам те! Лазиш! Бебето! А бебето къде е? О, той може да дойде тук. Мале, аз паднах. Знаеш какво? Къде сте моите хора? Така. Твоите хора сме... Познай, правим си парти отново. Ще дойдеш ли на парти, каня те? Как я преследвам една лисичка? Милия Фокс. Има дроп. Отивам към дропа. Къде е? А, този е хванал труп и го влачи? Трепим ги всички и те... Къде е дропа? Всички сте мъртви и е... На голямата синя зона е дропа. Аз си взимам парченце. Взех последното нещо, взех 1000 точки. Бяха добре го ограбили. Това бебе е живо и не знам как да го убия. Не мога да убия бебето, брат. А сигурен ли си, че не е мъртво вече? Няма как да разбера. Къде си, бе? Ти баваш ли се? Добре, убих един. А ти сега там ли ще кампиш на зеленото? Аз няма да дойда нито един път до там. Съжалявам. Не съм там! Много интересно как още не съм те засякал никъде. Ааа, има един бич, който е бъгав като умря. Теб. Какво не. Пише? Този ми се... Оле, брат, помислих това нещо за педото. От тук мога ли да вляза? Не. Брат, чувам ти лут ли си, бе? Ти си някъде наоколо. Майната ти умри. Аз тебе не съм те виждал. Да, защото аз чувам звука и бягам от тебе. Кринжо, значи. Айде още един. Къде си, бе, Сладур? Преследвам хора. Този, ако е пей, той не ми избяга заради... Айде, мъртъв. Буквално само ти ли си жив? Четирима сме живи. Аз не съм ви виждал никъде. Всеки, който съм видял до сега, съм го убил. Виждам. И ви няма никъде. Убил си около 10 човека вече. Да, къде сте? Тайна. Вие мърдате ли въобще? Да, аз ходя постоянно. И се ориентирам горе-долу по звука ти. Ако ще ми бягаш по звук, това е мега жалката работа, нали се сещаш? Ай, сега, не мога ме убиеш тука и се правиш неинтересен. Ела, не мога да те намеря, за да те убия, то това е различно. Добре, намери ме. Ето! Дроп! Къде го чу тоя дроп? Добре. О, добре, добре, добре. Взех някакъв модел крейт. Вау. Така, изсипах го дропа. Беше на асансьора. Айде, убих още един. Още един. И разбира се, не си ти. В смисъл, няма да... Къде те няма човек? Разбираш ли? На оранжевото съм. На оранжевото съм при асансьора. Има пет оранжеви. А, зелено! Чай, че съм дилтонист. Джиджи! Айде! Не умрях от монстъра. Това е постижение за мен. Да, аз дори не те намерих цялата игра. Еми, постижение? Пичка, не съм аз. Каква е тази работа твоята? Къде беше? Ход, обиколих буквално целия мап, човек. И аз го аз те, видях, аз те видях през стъклото, защото нали знаеш, там има една част, която... която е стъклена и не мога да теглирам отдолу. Ето го, Перото е до мене. И аз здравей, ще направя тръгна. Си, да си знаеш. Внимавай. Аз съм се кампирал, нямам притеснение. А, кампирал си се. Мизерник. Трансформирам се в бебе. По гигантско бебе ли ще си, бе? Ага. Си много по-дъл. Аз съм на голямата зона. Добре. Пак имам бургер на главата. Защо го имам този бургер? Човек, гладен съм. Продавам хамбургера, защото просто не се маха. Еми, продай, аз не знам защо изобщо ги взимаш тия глупости. Ми искам да имам повече неща. Така аз ще разгледам скинче някакво. Тък му щях да кажа, че това е толкова сладко, докато косата и не се превърна в хеликоптер. Оп. А той ето го перото!
Здравей, мале, защо са му такива краката? Той прилича на скинуолкър, човек! Как изглежда скинуолкър, Василе? Аааа! Ма той има скин на педото или какво? What? Не искам да го видиш какъв е продълговат изрод! А той не защо смея. Се опитва да се качи от тук, като може да дойде от сам? Не знам, аз в момента разглеждам скинчета, вата не ме занимай. Искаш ли да го тролна? Ама той ще ме видя ако го тролна. Не можеш да се качиш от тази... Дроп! Ходи си гони дропа, аз ще гледам тук... Фо... О, модел кредит, взех ключ още един! Браво, добре. Отваряй ги тия кредитове. Тия ключове се продават по почти 6000 един, аз имам 4. Което значи 20 и няколко хиляди изи. How имам to be... обаче един голям проблем. Значи, за да си VIP трябва да си 15-то ниво. А ние сме четвърто. Поне аз. Значи фънскиновете мога ги купат, така на фънскиновете там тия с някакви значки отгоре, са само за VIP, така ли? А, ма трябва да си педото... админ, супер админ, хелпър, о, не, what the fuck, то няма скинове, хора. Той педото ни видя и си тръгна, здравей, приятел. Човек има само аниме скинове, на практика, другите ама... не скинове. Това педо е много, много сдухано човек, той не знае къде ходи. Добре, аз слизам надолу. Ето така, още надолу. Човек, аз не знам какво. Пак излязох тук. Объркан съм. What? За жалост, след този рунд картата се сменя и аз няма да мога да убия никой. На тази прекрасна карта, за жалост. Лошо. Аз стич, здравей, Сладор. Еми, явно ще си пестя парите, за да си купувам ключове или кредитове. По-скоро чакай кредитове от кредит дроп. И ключовете си ги пази, защото те не могат да си купуват иначе. Е, това е ясно. А, намерих си стария плешив скин. Добре да е, този още ли седи насам? Не знам, аз не съм мръдна от началото на играта. А то е в другата част. Аз тебе не съм те видял. Аз съм се скрил. Ето кога намерих един интересен скин, ама той е твърде кринч. Не го ще. Ехо. Ати искам кутийка. Тук има тела вече. Има убивани. Но, оцелях отново. Let's go. Много добре. Тури ме една шапка. И това е. О, има още един рунд. Къде си? Но познай кой пак не е педо. Къде си ти? Какъв беше този звук? Ела на голямото. Ела на голямото. Че не сме се срещали с теб. Голямата зала или голямото... Голямата зала. Педото, звате, точно пред него отидах. Мъртъв съм. Еми аз съм тук. Къде? Къде е конкретната голяма зала? Къде се намира? Е, не знам къде се намира. Има Супер Марио. Аз знам къде се намира, просто докато стигна до нея. Къде си, бе, Судур? Паднах 10 пъти при педото. А той къде е? На бяло-зеленото. Не отивай там. Дроп! Е, той па много бързо... Бате, тоя дроп къде искам и аз. Аз мисля, че на същото място, където беше преди, отивам да погледна. Още ли си там? Аз влязам на залата. Не, няма го. Не знам къде е дропа. Да, тука съм. Леле! Гигантозавър! Уиии! Брат! Аз 100 точки, мерси. Ще те гризна по задника, ам? Как е да си взема 100 точки? Ка? За къде? Ела насам! Влез долу! Слез долу, все едно не се виждам отгоре. Да, ма той мога си мисли, че си някъде другаде. Къде е? Ешко прав си. Ето тук ще седа, просто ще чакам. Аз ще дебна за дропа просто. Той идва насам май. Чувам го. Бягаш ли пребих от се. Мен ти? Съм убили се? Не, чакай, че го чувам изрода. Така. Той още май седи на широкото.
Да, в момента седи над главата ми и се опитва да ме хване, не знае, че съм отдолу в тунелите. Ха-ха-ха, аз ти казах! Аз не знам как ти взе най-бъгавия скин. И това винаги за мен се пада. Идвам да те гледам! Ето! Къде е? Май се махна сега. Аз в момента съм ти в главата, между другото. А краката ми как са? Е, краката са ти се носи отгоре, сера ходиш отгоре. Лесно, знаеш какво, чакай да си сложа търт пърс, да си гледам. Той дори не се опитва да ме убие, той се опитва да те хване за главата. Чакай, така ще го поразкара малко. Тръгна си. Е... Мале, колко е трол, не е такива карти. Между другото сме останали само 4 живи. Пич, аз мога да бъгна в стената и да не ме вижда. А, не. Той е убил само 5 човека, така че споко. Ти му изгуби адски много време. Чудесно. Отивам насам. Добре, да не отивам насам. Аз реално те виждам къде си се такова. Да, ти му бъгнеш стената и да не се виждаш изобщо. Да. Ама той има предостатъчно време по принцип да ръщне целия мап. Ето, дойде, гони един, спря се. Пича не знае какво се случва. Или те... Не, той те гледа тебе! Влиза, бягай! Бягай! Избяга ли му? Виж къде се скрих във ъгъл, той така не мога да ме види никога. Е, не знам, не те виждам. Е, тъпо. Ама успя ли да му се измъкнеш? Да, той не ме виждаше мене в тунелите. Тък му влизаше и викам, по-добре тунелите бягай. Са ми широки, краката са ми широки колкото размера на тунела, така че ако бягам направо, буквално не ме вижда, че хора пред мен. Този дроп е някъде отдолу. Айде, гътна се. Уби ме през стената. Ау. Чакай, аз влизам в парти зоната. Как умрях? Не знам. Ма той не ме уби, той дори не беше до мен. Къде е дропа? What? Може... Сетих се. Не! Времето свърши! Дропа! Не и тук, what? Ето тук на... MGG. Имаме безкрайна стамина. Да, буквално. Но перото е точно до мен. Бягай. Перото е точно горе в кулата. А, добре, идвам. Изчакай ме. Проблем? Аз още ли съм крака на бебе? Къде изчезвам? Да! Човек, къде се ходи? Не знам, аз катерето стоби нагоре. Чакай. Съм в една библиотека. На червен килим съм сега. Отгоре при хората съм. Чакай. Пич. Каква библиотека? Какви петлея си, бе? Аз съм при някакви буренца с вино. То смря. Как се качи нагоре? Абе, той има завой, бе! Аз си мислих, че е задънена улица. Ти най-горе ли си? Някъде съм. Не, ти си на долния етаж, виждам ти главата. Леле! Ако излезеш отвънка ми се вижда само памперса. Да, отвън съм. Излязох на една тераска. А той има как да стигнеш още нагоре май. Аха! Виждаш ли ти памперса? Сега виждаш. Виждам те целия почти. Е как целия? Чакай малко, че... Дроп! Къде е дропа? Кво е това място? А стълбите? Дропа отвън ли е? Не знам, не го виждам. Здравей, туалетна. Добре, аз съм отвън. Нема дроп отвън. Няма, значи е някъде вътре паднал. Усещам, че ще умра. Да, умрях. Брат, на души смъртта просто. Не е отвън. И ти пак си при мен. Да, знаеш какво? Качих се и това се щупи. Ей, тази кутийка не мога да я помръдна, иначе... Защо не мога да ги мърдам тези неща? Бих могъл да блокирам пътя. Защо седиш там? Пич, буквално си толкова предвидим. Ти си почти колкото кулата, бе! Ами, какво да направя? Не знам. Вътре в... ако клекнеш в някой ъгъл, нещо си най-май... умря. Няма дроп за тебе. Ето го! Дроп е точно при мене! Дроп! А, аз умрях ли? Пич, минимизирах за 2 секунди. Познай кой също умря, чакайки дропа заедно с теб. Буквално дропа падна при нас. И аз му се зарадвах и умрях. Ама той педото?
Перо, той е невидим! Брат, Педо, той е скит на бебе, аз си мислех, че това е човек! Какъв е тоя скам? Абе, Рундаре, свърши ли ме? Защо ме гони тоя? Спечелихме, какво ме гониш, какво? Let's go! Let's go! О, Педо ли си? Най-после! Този ги барикадира! Този ще ги самоубие там! Гери са. Педо, аз имам много добър план. Гери са колко е зле пича. Айде, умирай! Така. Къде сте, сладури? Чекай, батко, чекай. Дали някой не се крие на гробищата? Няма. Чакай, ще се трансформирам. Евентуално на съседната кула? Къде сте всички, бе, сладури, мамини? Монстър, виждам те, сега ще изям. Нали знаеш, че аз обаче знам къде да те пипна. А, това бе гори! Как се качихте тука, бе, малки изроди? Някак. Добре, убих го. Ах, няма! О, няма. Тия са твърде гадни. Знаят какво правя. Тук дали някой не се е затрупал? Проблемът е, че стамината ми се регенерира много бавно. Монстър, нали знаеш, че мога да те убия? Какво се правиш? А, ти ме виждаш ли? Да. Искаш ли да паднеш? Гледай го. Гледай го. Такъв седи и си мисли, че съм като останалите. А, ти не ме гониш. Защо няма дроп? То за дропа игра, той не играе, за да ни убие. Не, проблема е, че Саш точно ще вляза навътре и ще дойде дропа и няма да имам стамина. Сигурно. Да, те са направили... Всички сме се кампирали за дропа. Ето! Не, той е вътре в къщата! Не! Василе, Букук! Мале, ще паднеш върху мен. Къде си? Буквално паднахме заедно един до друг, не знам как. О, да умреш! Не, Букук, искам да си дропа, няма да ми пипаш нищо. Не, на много гаден мап ми даде това. Бате, искам дроп, искам скин. Ето го! Ето го! Обран е дропа. Да, обран е. Сега ще видим колко е обран. Какво има вътре? Добре, взех 500 точки. 500 са си 500. А де е дропа и как се отива там? Изненада! Не съм изненадан. Да. Те кемпят, брат. Как да ги убия? Оф, има още стълби ли, бе. Вашата гад. Добре, мрази. Убих и тоя. Еми... Мъзноти иска. Бате, как ще го пусне там дропа? Защо? На толкова голям мап... Не мога да оправя кой знае колко... Не мога да направя кой знае колко много килове. Охо, ама това съм направил доста! Повечето съм ги убил. Като си правим... Шадле. Като сметнем, че теб не те убих, защото... Какво да те убивам? Не, ти нямаше да ме убиш, аз ще да ти избягам. Ти седеше на едно място и си мислиш, че не те виждам. Да, защото не ме виждаше. Да. Ме видя. Нали знаеш, че когато си сложа мишката, ето сега, например, умираш. И мога да те видя къде си. Мислех, че всъщност не се виждам. Сега напротив, момента, мислех, че... значи тялото ти работи така, че ако ти виждам името, те виждам. И аз буквално те гледах къде седиш върху унази, върху онзи рафт. Ама аз като скочих пред тебе си помислих, че не ме виждаш или там отгоре, че скачам. Аре, не, те свърши. Че няма да ми реагираш. Еми, 23 да точки, останали са малко живи. Така, оцеляхме доста от рундовете, паднах си и Педо, за което съм доволен. И на този голям мап успях да убия адски много хора. Надявам се да сте се забавлявали с епизода. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.